Как боядисах изхабените ми джанти в тези прекрасни черни джанти без никакъв опит? За около 9 лева на джанта. Те ви трябва следните неща. Препарат да ги измиете, основа за боята или праймър на английски, боята с която ще ги боядисате, в моя случай черна, и лак или clear coat на английски, като аз използвах, както може да видите, спрей, защото е по-лесно и нямам помпа. Също така ще ви трябва шкурка, една по-финна, в моя случай 1000 и една по-грапава, в моя случай 240, микрофибърна кърпичка, тиксо и турба, игнорирайте макетното ножче. Също така, че всичките неща съм ги взел от автобояджиницата, така че и вие ще ги намерите. Просто чекнете във вашия град къде има. За начало паркирайте колата хубаво. Първа, ръчна, ако трябва да сложите туха пред гумите, всичко само да не мърда. Навдигнете ескрика и развъртете болчетата и свалете цялата гума, защото нито аз, нито вие ще имате оборудване да свалите джантата. Поне така мисля. Може да имате, идея за. За начало започваме с това, че трябва да е идеално изчистена джанта. Значи, каквото и да боядисвате, винаги трябва да е идеално изчистено. В моят случай това отне 5-6 часа, защото бяха много зле. Не знам кой е правил стария собственик. Аз ги чистих основно с лопатка и тел. Ползвах също така отверка за по-фините места. Да, толкова зле беше. След като сте готови с миенето, ги шкуркайте хубаво, за да не остане от старата боя и да се излющи заедно с новата. След това изчистете джанти или поне ги забършете с микрофибърната кърпичка, да няма никакъв прах от шкуркането по тях, задължително. И още една последна стъпка преди да ги боядисаме, именно да прикриеме гумата. Аз съответно ползвах турбиза с мед. Като слагах, както може да видите на видеото, слагах тиксото в краищата, точно под джантата, да мога да залепа турбата и да прикрия хубаво цялата гума. Значи аз се старах доста тук. Виждал съм някои хора, които слагат само карти под джантата, да може би и това става. И преди да почнем с каквото иде, подсигурете се отново, че джантата ви е напълно суха и няма пръшинки по нея. Тук може да видите защо си взех макетното ножче. Исках да направя такива детайли по всички джанти, но се усетих, че това ще е твърде много време. Още повече, че трябва да го боядисвам наново. Започваме с основата, като прочетете инструкциите на вашата основа. Моята основа иска да се раздруса 2-3 минути преди употреба, да се пръска на разстояние от 23 см, да се направят 2-3 слоя, даже е показано по какъв път да пръскам и да оставям 30 минути пред всеки слой да изсъхне джантата. Може да видите на видеото как пръскам и как боядисвам. Първият слой винаги е по-лекичък, втория слой е малко повече и третия слой трябва да довърши всичко, задължително трябва да стане боята. Това тук е втория слой. Както може да видите, малко по-тежък е от първия. А това тук вече е третия слой, както видите, той е приключва напълно джанта. След като ви е съхнала основата, погледнете някъде да няма балончета заради самия спрей. И ако има, с леката шкурка ги изгладете и с микрофибърната кърпичка го забършете. Така ще направите малко по-хубава боята. Оставете основата да изсъхне, аз я оставих няколко часа и почвате с боята. Боята се прави по същата процедура, 3 слоя, между които оставяте 30 минути да изсъхне и след това оставяте самата боя да изсъхне някой друг час. За жалост нямам много кадри, някъде ми изчезнаха кадрите, но бях снимал целият процес и нещо, хард диска ми се прецака. Както е, последната ни стъпка ще бъде лъка. Лъка също е по същия начин, обаче аз реших да сложя малко повече, да могат да лъщат повече, да имат повече защита. Отново, 3 слоя през 30 минути. Накрая оставяте някой друг час да изсъхне. Ако искате да боядисате джантите си отвътре, процедурата е отново същата. Аз ги боядисах отвътре и го снимах цялото нещо, но разбира се, че
ще се изтрие някъде материала ми. Няма да има материал. Ма да, доста от вас може би даже няма им се занимава да ги бърсят отзаря, така че това е общо взето. Може да се абонирате за този канал, така че ще правя още видеа за Hyundai-чето и може би още някакви експерименти, които правя с колата си. И ще се видим в следващото видео. Ай, чао!